Нали, Дади? Да. Браво! Дади, кажи сега, само ела да ми покажеш машината за песни. Да я снимаме. Да покажеме на мамо и на папа, ела. Аз ще снимам, а ти ще ми я покажеш. Чакай, първо машината за песни, Дади. Аз се имам на машината за песни. Да, да видим как работи. Чакай само да мина да можеш да покажеш. Какво сега е това? Дади! Ангеле, спри музиката за малко да ни покаже Дади машината, моля ви. Спри музиката да видим машината. Айде, Дади! Кажи сега, как работи? Има ли батерия? Да. Сложил ли си? Да, аз пуснах на песен. Я пусни да видим как работи. Аз пуснах втората. Ама хайде да видим как работи. Няма да ти кажа, защото няма влев. Така ли работи? Да. Я дай една целувка на фотоапарата за мамо.